Защо все повече хора избират да почиват с каравана? Здравейте, аз съм Ива от Вели Караванс и днес ще разгледаме една много интересна тема, а именно защо през последните години в България толкова много хора се запалиха по къмпингуването. Истината е, че през последните години интересът към караваните и кемперите наистина нарасна. Все повече млади хора, семейства се ориентират към този начин на почивка и пътуване. А защо това е така? Първата причина е свободата да организираш почивката си сам. Не зависиш от свободни хотелски стаи, не зависиш от часове на настаняване или напускане и дори можеш да останеш още ден или два някъде, където ти харесва. Втората причина е удобството. Много хора си представят караваната като нещо тясно и неудобно, но истината е, че съвременните каравани имат абсолютно всички удобства, необходими за приятна почивка. Имате спалня, кухня, място за хранене, а повечето модели имат и баня с тоалетна. В общи линии взимате цялата хотелска стая заедно с вас. Някои хора използват караваните сезонно за къмпинг, други ги паркират край язовира. Едни ги използват за риболов, други за семейни ваканции, а трети просто искат да избягат от шума на града за ден или два. Няма правилен или грешен начин. Важно е караваната да отговаря на начина, по който ви обичате да почивате и на удобствата, които са ви необходими. Друга важна причина е финансовата страна. Много хора се питат дали почивката с каравана е по-евтина от хотел. Няма универсален отговор на този въпрос, но аз лично мисля, че да. Ако използвате караваната само веднъж годишно, вероятно няма да спестите много. Но ако пътувате често и обичате да прекарвате уикендите сред природата, разходите за почивка често с каравана са по-предвидими и в много случаи по-изгодни, особено ако става въпрос за семейства. Затова казваме, че караваната не е просто средство за почивка. За едни тя е начин да прекарват повече време с семейството си, за другия начин да прекарват повече време сред природата, а за третия възможност да избягат от ежедневието дори и само за един уикенд. Сега е ваш ред. Напишете ни в коментарите дали и защо вие бихте избрали да почивате с каравана. А ако вече имате такава, споделете ни причината за вашия избор. Това беше всичко от мен за сега. До следващия епизод и не забравяйте, свободата започва от тук.